Едно, две, три. Браво! Посещението на Боянското езеро започва в 10 часа. Там се събираме всички участници с трудна или пълна неподвижност, както и нашите доброволци. Тръгваме! Браво, бе! Маршрутът трябва да е труден, трябва да е трудно достъпен. Да можеш да се поставиш на мястото на другия, да бъдеш неговите ръце, крака, очи дори понякога. И най-важното е самите участници, когато тръгват, има един такъв призив към тях да се движат, все едно за първи и последен път в живота си изминават тази пътека. Не знам кой, къде и как може да ни научи да се грижим за другите, но смятам, че всеки, който е намерил някакъв път, някаква посока, това са пътищата, които искат да ни покажат как да бъдем хора. Най-отдалеченото място може би е човешкото сърце. Най-отдалеченото, но и най-близкото. А с всички тези инициативи пък успяваме да покорим най-високите върхове, тези, които са вътре в нас. Открий коледните чудеса на България. Виж ги всички на Чудесата БГ.